Изкуство изненада в кафене Жираф. Антон, Константин, Крис и Веско. Да. Добре, и сега да видим картината, която какво се случва. От тази страна може ли да се гледа? Да. На мен първата ми мисъл беше нещо свързано с клоун, с някакво същество клоун. Същество клоун, добре. А иначе някой друг има ли мисъл? Да. Към това. Това е щипка. Веселин какво казва. Но е странно същество със сигурност. Не прилича на човек точно. Не, Да. Има ли очи? Тези черни неща, очите му ли са? Тези това и това или не е много ясно? Котуло се казва. Това е... Този автор H.P. Lovecraft. Едно същество, което е като октопод. октоподен, да. Октопод, дракон. Пипалата. Да, това са пипалата, добре. А тук е нещо много сложно. Наистина това може би не е част от него или е част от него, тази част? По-скоро не. Аз това си го клоуна, представях. който го контролира. Аз си представях, че това е може да му е главата. Цено цялото това е главата му, а тук е тялото му. Но ако гледаме, че тия неща са очите, Да, в такъв случай не така става. това е главата. Аз ще и ви това остава тук, малко примерно, да решите. пипалата. Ще ви остава малко да решите. Вариант. Кажи какъв е твой вариант, Крис? Все едно прави магия и обединява няколко същества. Тук, например, виждаме едно подобно на динозавър, тук виждаме нещо подобно на риба, тук виждаме и рачешка щипка. Аха, да. Крис, това отгоре шареното е извънземно. Мислехме извънземно и се опитва да направи нашите морски същества като себе си. Риби и раци все още има и се опитва от новото и старото да създаде нещо друго, което е по-близко до него. А това шарено извънземно си е хибрид. Мина хибрид. Може то да не е разбрано от своите и за това да идва тук и да иска да създаде подобни на себе си. Добре, значи хибрид иска да промени земните същества. Така ли? Но хибрид отвън. Хибрид отвън. Че не е от нашия свят. Хибрид отвън иска да промени земните друго измерение. същества. Още по-хубаво. Хибрид от друго изменение иска да промени земните същества.